делегация от Министерството на отбраната се поклони в Северна Македония пред героизма на полковник Константин Каварналиев и неговите смели войни. Възпоменателната церемония, посветена на 109-та годишнина от смъртта му, се проведе край Доран. На събитието присъстваха представители на дипломатическия корпус и военно-патриотичните организации. Господи, панихида започна отбелязването на 109-та годишнина от смъртта на полковник Константин Каварналиев. Вечная памят по молитвите на светите отци наши. Паметника в чест на големия български полководец е издигнат на мястото, където след сражение с 14 пъти по-многоброен противник по време на Междусъюзническата война, полковникът брани родината си, но и цивилното население в областта. Аз съм горд днес, че продължава традицията всяка година на този ден да се почита паметта на полковник Константин Каварналиев. Тази година се навършва 109 години от неговата гибел и ние виждаме тук представителство на всички народи и държави, които са участвали в тези междусъюзнически и балкански войни реално и дори Първата световна война. При този паметник и около него винаги трябва да има цветя и винаги трябва да се отдава почет и Министерството на отбраната е именно за това ние да почитаме нашите герои. Генерал-майор Константин Каварналиев, един баща, командир, родолюбец, който заслужава да бъде почитан и уважаван със своята героична служба към Отечеството и Майка България. Това е най-малкото, което може да отчетем, да отдадем почет към редица, един от големите български пълководци, които са си дали живота за каузата на Република България, за обединението на всички българи в една държава. Церемонията се проведе под ръководството на дирекция социална политика и политика по военно-патриотичното възпитание в Министерството на отбраната. Това е най-хубава традиция, утвърдена през годините и която трябва и за бъдеще да продължи, като в нея участват не само представители на Министерство на отбраната, Външно министерство и Военно-патриотичните съюзи, а и хора от Македония, които имат българско самосъзнание. И ние трябва да ги подкрепяме. Венци и цветя бяха поднесени от посолството ни в Скопие от името на министъра на отбраната, началника на отбраната, военно-патриотичните съюзи и информационния център на Министерството на отбраната. За българите в Република Северна Македония това е гордост. Както знаете, ние имаме близо 500 военни гробища на територията на Република Северна Македония от различни войни. Една част от тях сме възстановили, една голяма част от тях все още предстои да възстановим. Но в пантеона на българската историческа военно-историческа памет полковник Каварналиев има своето изключително достойно място. Да се биеш срещу 14 пъти и пред превъзхождащите противник е геройство. Тези паметници, освен че увековечават личности като полковник Каварналиев, увековечават славните победи на българската армия, показват духа на българския войн, показват делото на тези пълководци, както беше споменато, които не казват напред, а казват след мен. Показват и говорят за героизма на милионите български военнослужащи, които през различните войни за национално обединение, за това да го има отечеството днес, са оставили костите си не само в този район, а в различни бойни полета. Преди да се поклони пред паметта на полковник Каварналиев, делегацията на Министерството на отбраната посети българското военно гробище в село Ново село, Република Северна Македония и положи цветя в памет на 71 загинали български военнослужащи през Балканската и Първата световна война.